чудесну цей, пак і підвищу всю славу, святий живий месяць, хай Боже царство не буде конца, і Духа Святого Господа житвешку, і жито царську дящу, і жису цим і сім споклоняю славу, могу Божий пророк, Твоєдину святую собою апостолську церкву, і споведу єдину хрещення виставлень гріхов, ча воскресення мертв, і жизнь будеш у век, амінь. Сочетайте ли сесть Христа? Сочетайте ли сесть Христа? Сочетайте ли сесть Христа? И поклонете Ему все поклоним Сына Отца и Сына Святого Духа, един слышно не разделно Творец. Благословен Бог всем, человеку, хотя и спасти все познание истини, прикрыни не присну до век и веков, аминь. На Господа се помолим, Господи помилуй. Господи, Владико, Господи Боже, на призови рабите си, Калин и Марина, за Святото Твое просвещение, удостои с тази велика благодат на Святото Твое крещение. Сними от тях ветхоста и ги обнови за живот вечен, изпълни ги със силата на Святия Твой Дух, за съединение с Христа Твоегота, да не бъдат вече чеда на тяло, а чеда на Твоето царство, по благоволение, благодатен и дарования Ти Син, с когото си благословен заедно с Пестия Благия Животваш Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено Ца! Добросърдечни и милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешност и едничек знае тайните на човеците. Защото няма нещо неявено пред Тебе, всичко разтворено и открито пред очите Ти, познавайки ме, не дай да се подносиш от мене, нито лицето си да отвърнеш от мене, но като отминаваш греховете на човеците, за да се покаят, призви моите прегрешения в този час и ми умил телесната скверната и душевната ни чистота. И цяло ми освети със съвършената си невидима сила и духовна десница, за да не би като обявявам свобода на други. И като я предавам с пълна вяра в Твоето неизказан човеколюбие, сам аз като раб на греха да бъда негоден. Нейнички и благи и човеколюбиви Владик, нека се не върна унесени по слава на изплати ми сила отгоре и укрепи ми за службата на предстоящо и велико и небесно Твое таинство. Изобрази Твоя Христос в тези, които ще се въздадат чрез моето каянство. Издигни ги върху основата на апостолите и пророците си ни дели събара ги насъди като истински младочки в светата си, Вселенска и Апостолска църква. И ни ги изтръгвай тъй, че като напред от благочести да се слави, чрез тях със Светото име Твое на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги във веки веков. Амин. Странното, кое ли е смешно? Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възкажем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възкажем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възкажем Твоите чудеса. Сам Ти, човек, люби сърви, сега дойди честлизаното на Святия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човек, люби сърви, сега дойди честлизаното на Святия Твой Дух и освети тази вода. Сам Ти, човек, люби сърви, сега дойди честлизаното на Святия Твой Дух и дай и освети тази вода. И дай е благодатано изкуплението, благословението на Йордана, правия извод за натлени, освета телендар, очистваща грехове, предпазваща от болки гибелна за демоните, недостъпна за вражеските се сили. С ангелска сила изпълним да бягат от нея зломислиш за създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно Твое име, Господи. Да се съкрушат под знака на Твоят кръст всички вражески сили. Да се съкрушат под знака на Твоят кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоят кръст всички вражески сили. И дай, молите се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни призраци, да се не укрив тази вода тъмен демон, нито да слезе с кръщаваните зъл дух, който причинява потъмнение на мислите за бъркане на ума на Ти, Владико, на всичко направи тази вода. Да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване, плът и дух, разслабване на окови, прощаване, прегрешение, просвета на душата, баня на въздаждане, обнова на духа, дарване, усиновение, глупо на нетление и извор на живот, защото Ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти. Махнете злините от душите си, Ти си ни давил с висше въздаждане, чрез вода и дух. Яви се, Господи, чрез тази вода да се пресътвори, да се пресътворят кръщаваните в нея, за да отхвърлят ветхия човек, който слия преустителни похоти, да се облекат в новия, който се обновява по образа на Създателя си. Тъй като са се страстни с подобието на смъртта Ти, чрез кръщението да бъдат и участници във възкресението Ти, като пазят дара на Светия Твой Дух и възрастат залога на благодата, да получат награда на горното призвание, да се причистват към първородните, които са записани на бето в Тебе, Бога и Господа нашего Исуса Христа. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение.